По случай 90-та си годишнина, академик-архитект Богоя Сапунджиев подреди в родния си град Панагюрище 28-ма самостоятелна ретроспективна изложба. Тя е озаглавена от автора «Земя за винаги». Не е честа срещата ни с 90-годишен панагюрец с толкова богат творчески път, учен, общественик, деец в няколко жанра. Респект към достойния живот, който лъха навсякъде около вас, каза заместник-кметът хуманитарни дейности на община Панагюрище Галина Матанова. Тя връчи на бележития наш съгражданин юбилейния паметен знак, изработен по повод 140 години от избухването на Априлското въстание, копие на кокардата на Георги Нейчев, златен лъв, в краката му турското знаме с полумесеца и надпис «Свобода или смърт». Във ваше лице ние откриваме един съвременен панагюрски будител, радетел на родната история на България, подчерта госпожа Матанова.